Здравей, Стефан. Здрасти. Ти си менеджер в компанията вече, знаеш за идеята много отдавна Inclusive Club. Какво би споделил с хората, които ни гледат? Ами, бих споделил, че компанията е много иновативна, стартъп, което дава възможност за развитие без граници, което е много важно. Чудесно. Впечатлението от днескашния ден, все пак откриваме Пловдив, това е първи ден. Какво най-много ти хареса? Много ми хареса, че хората са отворени за идеята, чух доста позитивни мнения, разговарях с няколко човека сега и мисля, че това са правилните хора, с които да започнем бизнес. Супер, добра обратна връзка. Да. Чудесно. А нещо, за което тебе най-много докосна от цялото нещо? Твоето топ нещо? Аз за това съм и тук, доверието, което имам към теб, това, че виждам потенциала в компанията и това, че мога да се възползвам от тази възможност. Чудесно. И последно, като за финал, какво послание би отправил към хората, които ни гледат и биха искали да станат част или поне да видят тази възможност? Посланието ми към абсолютно всички е, когато имат възможности пред себе си да пробват и да се възползват от тях. Супер, благодаря ти, много успех.